Допълнителни дезинфектанти и предпазни маски за Шуменската болница бяха осигурени със средства от дарителската сметка на кампанията «Помогни сега». Стойността им е малко под 13 000 лева. Нови 372 лева са дарени от двама граждани вчера, показва отчетът за постъпленията и разходите. До момента кампанията, чиято цел е да помогне в борбата с коронавируса, е набрала около 324 000 лева. От тях близо 305 000 лева вече са изразходвани с решение на Общинския кризисен щаб. Със средствата са осигурени апаратура, бързи тестове, дезинфектанти и лични предпазни средства за болницата и за общинските лечебни заведения и предприятия. Към момента в дарителската сметка има малко под 20 000 лева.